Не сменят изпълнителя сините, въпреки че центрирането на Кръстев не се получават по най-добрия начин. Този път нещата изглеждат по различен начин и Левски повежда. Бил Албари в 57-та минута на чиста позиция. До сами гол линията на Симон Слуга успява да осъществи обрата. Сонко Сундберг успя да чукне топката в далечния край на вратарското поле. Центрирането на Кръстев очевидно идеално за гамбийския централен защитник Бил Албари в прегръдките на своите съотборници. Още веднъж по-добрата позиция на Сундберг, начина по който натисна Шоу и си спечели възможността да сваля топката в краката на Бил Албари. Великолепен отскокник Джонатан нямаше какво да направи, нямаше и засада на Бил Албари, който от непосредствена близост не сбърка. Отбеляза срещу Лудогорец и преди един месец Бил Албари, тогава за 1-0. Сега завършва обрата, поне към момента в минутите, в които един час футбол ще измине неусетно. Нарушение на Георги Миланов срещу Шоу. Каква ще бъде потенциално шампионската реакция на Лудогорец, ще разберем по друг начин, обаче изглеждат нещата тогава, когато орлите се изправят срещу Левски през годините в турнира за националната купа. 3 от 3 за сините. Говорихме за това 6 от 6 за Станимир Стоилов с всичките му клубове през годините в полуфиналната фаза. Говорихме за факта, че той не познава вкуса на поражението в редовното време, тогава когато говорим за мачове, в които той е бил начело на Левски в турнира за купата на България. Драган Михайлович сгреши.